Candy shop. Yeah. Uh-huh. So seductive. I take you to the candy shop. I let you. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys. I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. Ама така като гледам, май се всички на линия. Добър ден, може да остана. Стоп! Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Не, приберете се тази. Извадете по един лист. What? I'm so excited, and I just can't hide it. Don't you worry, child. Всички по 10 лева за тестове по английски. I wanna be a billionaire. Деца, не забравяйте, че английски е като бум-бум-бумеранг. Ти, госпожо, на мен ще ми оставите 6 за срока, нали? Я ми кажете, какво научихте по немски език? Du hast mich. Как ни запомнихте? Каквито си в училище, такива си в живота. Why can't be so But first, let me take a selfie.